ние подпомагаме прилагането на редица агроекологични дейности. Целта ни е да подкрепим земеделските стопани в дейности като биологично земеделие, отглеждане на овощни култури, опазване на почвите и водите и животновътство. Европейски пари за българското село. Кандидатствайте за агроекологични плащания. Станете биопроизводител. Инвестирайте в биопродукти. Програма за развитие на селските райони.